И Костанчета разцъкваме життя и мислиме, че това ще е последната мисия. Така моят приятел Коста присъства. Застане тук да му прекъсва. Мисля, че това ще е последната мисия на життя. Не се знае все още, ама ще видим сега. Давай. Това ще бъде. Не се знае. Това не е последната. Не се знае, бе, чакай, бе. Той гледа с такова, ето. Виж, че он е звънеца, плаше, бе. Да? Да, бе! Не е това, брат. Това друго е, не. Верно, не е това последната Това е мисия. момиче. Той гледаше първо през телескоп. Няма. Не, но все пак да го снимаме епизода. Добре, хора, ще направим стоп. Не стоп, бе. Да, напред. Той аз почна да бъркам нещо. Бе, хора, мисля да направя стоп, докато отида до дестинацията. И така, хора, стигнахме до място. We want Lamar to be rescued, not sold. Give it a rest, asswipe. Man, would y'all two shut the fuck up? Now let's take a look at this place, man. Lester said this was some type of big weed store spot. Just calling the ballers, you know? Now me and you, we don't mind the old gang warfare, but Slade over there. I'm gonna find a way in. Моля да се спуска. Yes, yes. A few possible entry points when I got here. One, the front entrance on the right there. It's the most direct way in. Какво трябва да направиш тук? Down the hill to my left. There's a bulldozer there. Might be able to use it in the assault. Here's where I'm making my play. I'm going right at him. Колкото става. Трябва всички да се съберете на едно място ли? Май. Alright, I'm at the spot. When the time comes, Съм Тревор го нема. Ево е. I reckon our best shot is coming at him from two different directions. Let's go find the dude. Laying down. Може да сме с мага, бе. С Майкъл трябва. Фан Ламар. Фан? Какво е фан? Into Lamar. Оф, това в мага неща. Майкъл се знака неща. Как е? Его Ламар е там. Фан Ламар. Абсолютно Ламар. They coming for us right now. Bring out Lamar. We'll go. Его Ламар, бе. Е, това в Майкъл, бе. Тук е Ламар. Или не? А Тревор, бе. Where's the tall? Та музика е готина. You got a friend of ours. Какво направи? Ще дойде тук по финала. Да, гангстер. Идва един, идва. Gangster families for life, Е, тук е. Ево. Това мислиш, Някой това те е с палците. Това е наш. Ево е. Where's he at? Чудотворец. Ето ми колата. He better not be dead, asshole. Ти да все още и все още. Майкъл, трябва да си с Майкъл. Да, виждам. Сериозно, стига е. Ево е. Е. Това бях. А не това са те. Няма какво, ще го убива. Where's the Lorax?
Върви от... Его е Иванек. Give us the mouse we want, and we'll be gone. Скри се бързо. По-добре там среща. Гледай го, брат. Трябва да дава напред газ. О, ето го и трябва, бе. Така, бе. Но ти дървото кършиш. Ти дървото Как го кършиш. преспах този? 5 минути и 47. 53. Сега гледаме, брат. Грама. Нищо няма, ще те пусна от някъде. Няма пуснат. Да няма пуснат начало. Що? Що? От начало. Да! Как така от начало искаш значи? Не е пуснала от начало. Добре, хора, ще спрем мисълта, защото ще изтече времето и трябва да спирам се. Добре, хора, продължаваме с цялото на същото място. Дано ме убият. Дано да не те или дано да те? Дано да не ме казах. Дано да ме убият. Аз тук играя на Гангстър Вегас, докато той тук се мъчи. Няма смешно. Малко сме. Get to Lamar. Оли, шит тук. Тук малко нещо. О, те Ламар са го пленили, май. Някакви зле. Не бе, не са го пленили, те нали го питат къде си Ламар. Но да питаш това нещо, няма ли да има причина естествено? О, аптечка, ес. Кости ми. Аз тук си се воза на състезателен доктор, ти тук си се мъчиш на някаква мисия. Може да преспах Франклин, бе. Ето го е. А да, дали са го пленили, брат. Не са бе, той се е... Бяха го, не видяли, бе. Абе, не ме интересува. Стигнем да си пишем ми къса. Да. Ти нещо си трябва да прави, да покажеш на феновете тук и клипове правим. Нещо много си спрял мисиите, доста мисии ги превърташ. Тоест не превърташ, не ги снимаш. Ма ще почне играта от начало, ще снимам. Я от начало. Ще ми покажеш как се играеш, учи тук. Да. И така каза. Да. Ще кажеш, да бе, да, като ти ми каза така. Добре, трябва да се снимам. Ах, чакай. Аз отказах от стрелбата. We'll take Lamar, but we'll leave you the lead. Айде, майка отзад! От начало. Да. А не! Ще я мъкни от начало, моля за да не. Дано? Да. Не от начало, супер. Ах, добре, гледайте сега. На Гангстър Вегас си карам... Не те интересува с Гангстър Вегас. Абе, ме интересува. На Гангстър Вегас си играя, карам си тук моторчето и една полицейска кола ме удари, бутна ме и ми даде една звезда. Що за глупост? Логиката на Гангстър Вегас. Ужасно е. Значи една полицейска кола ми даде газ, блъсна ми мотора и изведнъж една звезда ми даде. Без причина. Попрашно. Да е гръмнеш тук джипа, бе. Ще има и точно това се опитваш да се на... Ти до сега само толкова.
Аз бих стоял докато не ми се напълни кръвта. Той ти не го направиш. Ще да се пълне тука. При ми се не се ли пълни? Какво се случи там? Снимка. Аре, бе! Ретурно Ламар. Да го събриш? Не, следвай. Днес, да знаете, е много напрегнат, защото днеска в клас правихме тест по английски. И Денис е много изнервен, да знаете. Не му се много... Не му вярвайте, че ядосам, просто от теста. Не че си знае оценката, но... Ядосане. Не знам. Get back Lamar House. Трябва да отидеш на Ламар къща. Да. Ще знаеш къде. Я гледа. Аз тук си намерих. Вижда. Всичко я знаеш къде е. Вижда съм. Ти... Какво? Колко мили е това? Не знам. И добре хора, ще го спра на стоп, като отидем до къща. И после Да продължаваме. знаете, на Гангстър Вегас Америк, но... И добре хора, стигна до някъде и мисля да го продължа пътуването. Защото се случи нещо много готино. Денис катастрофира с това Мълча. и реши, че Ламар излетя през прозореца. Но той тук Ламар... Елен! Болезнено. Брат, Не знам това. точно ли? Ти никога не си ми показвал кога с GTA и Елен. Той има Елен Знам, че колко има, но стиже. не си ми показвал. Но само участвах така сме се Ама имали. ти не си ми показвал Елен и затова се очуди. Браво. Значи знам, че има Елен. И катерици има, спокойно. Катерци му отпина. Не може и да има, спокойно. Не се бе спокойно. Боснах лямур. Какво? Боснах лямур. Always beware when these rolling together. What happened to me? Направо истинска мъка. Мъка. So I shouldn't have called him, right? Мака. Man, I was doing Това е ясно, че е мака. everything to make sure you wasn't clapping. I can make sure I ain't clapping. Clearly you can't. Next time, homie, don't come. And matter of fact, if you do come, don't bring them, dude. Man, look, let's not talk next time. Добре, има толкова последни мисли, като по-добре повечето да беше стрелба, отколкото каране. Ти в началото 3-4 мили, Брат, мълчи си. 5 мили. Това е ясно. Това е ясно. Мисълта е тъпа, разбрахме. Не ти казва, че готи. Е, сами не го тяма за тебе е тъпа. Тъпа, много време се кара. Ще взема едно богат. On this shit, man. Man, we gonna get on his ass. Fuck that, homie. Look like I give a shit. Nigga, I give a shit. Stress Е, what още we do. минута. Niggas want me dead. Какво? Me dead. Минута и нещо I не ain't го. gonna overreact to shit. Не успея. Man, that nigga Stress tried to get you killed, nigga. То по-добре да спрем, зато може пак да има стрелба. И момчета, мисля го спра това, защото нямаме време да покажем началото. Добре хора, продължаваме. Nigga. So Ела го превърти. I guess if we learned this. И Моля хора, те да за дадеш това мисълта. минус 50, що не защо не си този жампазът, Ламар Дан. И защо ти за 50? От му дадох 50 на този, аз не знам защо. Опиташ ме е тъпва. Уж го спаси. А, 611 хиляди. И как така? Имаше 400 мили. Ме даде, само ми даде. И добре хора, това ще бъде от мен и чао-чао.